Very good to see you again. Welcome to Sofia and Tokyo. Още веднъж искам да кажа добре дошъл на германския канцлер Олаф Шолц на неговото първо посещение в България като канцлера на Германия. Мога да кажа, че в последните няколко месеца ние изградихме не само партньорски отношения, но бих казал и приятелски по време на общите ни срещи в Брюксел. България и Германия са стратегически партньори. Ние знаем, че търговският оборот между двете страни надхвърля 10 милиарда евро. Това е най-големия наш партньор, Германия, в Европейския съюз. И днешната дискусия ние продължихме темата, че реално това стратегическо партньорство само може да се разширява. Едновременно с това обсъдихме и енергийната независимост, както на България и Германия, така и на целия Европейски съюз, и се обединихме, че само заедно ние можем да постигнем целите на енергийна независимост и енергийна сигурност едновременно. Също така обсъдихме и стратегически теми за двете правителства, включително войната в Украина, общата ни позиция на Европейския съюз, както и възможността реално обединени ние да работим заедно, за да преодолеем този проблем, който е надвиснал на цяла Европа. Последното нещо, което искам да споделя, е, че България и Германия винаги сме гледали в посоката на Западните Балкани, като посока за техния път към Европейския съюз. И темата за Северна Македония също беше обсъдена, в която ние се обединихме, че двете правителства продължават да работят в тази посока, като българското правителство ясно изказа позицията на България за условията, които трябва да се случат, за да може да напреднеме в тази посока. С това искам да благодаря отново за нашия много ползотворен разговор и да дам думата на канцлера на Германия. Заповядайте. Lieber Herr Ministerpräsident, ich freue mich sehr, heute zu Gast in Sofia zu sein und danke ganz herzlich für die Gastfreundschaft. Die Beziehungen unserer Länder sind eng. Отношенията между нашите държави са близки и добри, както на двустранно равнище, така и в европейския контекст. Голямата българска общност Германия е изключително важна за нашите двустранни отношения и много се радвам, че интереса към германски език и култура е толкова силен в България.
Изпитваме голям брой предизвикателства днес, които искаме да посрещнем заедно, затова търсим тясна координация с нашите европейски партньори, какъвто е България. Агресията в Украина, войната в Украина ни изправя пред нови предизвикателства. Войната показва какви ценности трябва да защитаваме и доказва, че трябва да продължим да работим за това Европейския съюз да стане силен и устойчив за бъдещи предизвикателства. Независимо от това дали те са геополитически, икономически или социални. Високо оценя приноса на България, включително и това, че тя приема около 100 000 бежанци от Украина. Единодушни бяхме и че трябва да преодолеем колкото може по-бързо енергийната зависимост от Русия. Нашите държави са в сходно положение. Затова днес обсъдихме и това, как може да продължим нашето сътрудничество в енергийния преход. Както знаете, пристигна в България след посещение в няколко държави на Западните Балкани. Западните Балкани и тяхното приемане в Европейския съюз са нещо изключително важно за нас. Знам, че разширяването на Европейския съюз е важен въпрос и за България, по който обаче България има редица въпроси и въпросът е дискусионен. Германия разбира, че не е лесно да се преодолеят историческите разногласия между съседните държави, но нашия исторически опит показва, че е обогатяващо за всички страни, когато се преодолеят недоверието и се изградят приятелски отношения с съседите. Затова настоятелно подкрепям постигането на съгласие за започване на преговори за присъединяване към Европейския съюз с Северна Македония и Албания. Навлязохме в подробности и обсъдихме този въпрос. Смятам, че има шанс за постигане на напредък. Ще продължим дискусията, ще продължим обмена между нас до края на Френското председателство и се надявам да постигнем напредък. Защото аз съм убеден, че заедно ние европейците носим отговорност за Европейския съюз и за стабилността на Балканите. Важно е да използваме процеса на разширяване сега в полза на Европа и да заздравим европейското единство, което е толкова важно в наши дни. Позволете ми сега още веднъж да припомня, че вчера бяхме в Солун. Навършват се 20 години от решенията в Солун, които обещаха европейска перспектива на шесте държави от Западните Балкани. Тогава, и това можеше да се усети, смятахме, че този процес ще бъде завършен в рамките на 10 години. Тези 10 години отдавна изминаха и е наша задача да постигнем напредък и да не разочароваме надеждите, които се свързват с Европа. Защото от нашата собствена история знаем, че Европа и възможността да принадлежим към Европа мобилизира много полезни сили в нашето общество, много демократични сили. Благодаря ви.